Здравейте, аз съм Ивайло Лазаров от партия Величие. Намирам се в село Могилец. При мен е Хасан, който ще обясни има ли вода в момента в В селото. момента нямаме вода. Нямате вода? Няма. От кога нямате вода? Тези една седмица пуснаха вода. За колко? Това от Камчия. Да. Сръжда тук вода има. След това пак нямаме вода. Не Така. става за пиене. Не става за пиене. От Камчия вода. И сега в момента имате ли вода? Нямаме вода. Нямате вода. Нямаме вода. И как се къпете? Откъде взимате вода? Ние си носим чак от разклона. Там нали има разклон. Да. Оттам ще носим. Оттам носите вода. Да, оттам носим вода. Пеша до там може ли да се отиде? С колата отиваме. С колата. Значи Да. пеша не може да се отиде да се вземе вода. Не оттам. мога. Значи хората, дето нямат коли, какво правят? Има хора, които носят вода. С пари. С пари плащат им да им докарат вода. За къпане. Значи в 21 век няма вода за Няма къпане, вода, да. няма хората вода, какво да пият, купуват от магазина, Да. плащат на хора да им докарат вода Да. от тази чешма, дето казваш, къде е тази чешма далеч? Разклон там горе. На На разклона. Латашкана, да. Ние сме партия Величие, сме във всяко село. Обаждайте ни се, казвайте вашите проблеми и ние ще ви ги решаваме. Благодаря ти. Моля. Един смел човек